Здравейте, приятели! Продължаваме да разглеждаме седемте изявления на Месия Аз съм. Днес ще се спрем на второто твърдение на Исус – Аз съм светлината на света. Трябва да отбележим, че от Малахия до Йоанн Крастител имаме 400 години на мълчание от страна на небето. Небето бе затворено. Никакво откровение. Езичниците също са били обгърнати от мрачна пилина на духовната тъмнина. Езическите религии пръскали оскъдни изкрити на богопознание. И тогава идва времето да се разкрие тайната на Бога въплъщението. Бог стана човек. Въплатеният син Божий осветли човешкия свят. Той истинската светлина, осия живот и слава. И Иоанн 8:12 Тогава Исус пак им говори, като казваше: Аз съм светлината на света. Който ми следва, няма да ходи в тъмнината, а ще има светлината на живота. Христос осветлява всяко кътче в душата и в живота ни. Разсълича от нас всеки фалш и маска. Изважда на показ греховете ни помага ни да се видим такива, каквито сме. Христос е истинската светлина. Евангелист Иоанн обаче констатира тъжно в Иоанн 1, 9 до 11. Той беше истинската светлина, която идва на света и осветлява всеки човек. Той беше в света и светът чрез него стана, но светът не го позна при своите си дойде, но своите му не го приеха. Грешният свят ненавижда и отхвърля светлината. И защо? Защото не търпи и не понася лъчите на божествената светлина. Но в крайна сметка светлината побеждава тъмнината. Някой си художник рисувал зимен сумрак. Дърветата били отрупани с тежък сняг. На полянка сред дърветата, малка къщичка, самотна, стара, изглеждала необитаема и мрачна. Но художникът изведнъж замахнал с четката. Той запалил огън в едно от прозорчетата. И това напълно преобразило гледката. Тя излъчвала уют, спокойствие и радост. Именно това направи Бог, изпращайки Христос на нашата земя. Христос се обръща към хората и изказва едно от най-великите твърдения за своето месиянство. Аз съм светлината на света. Аз съм светлината ни осветлява, от ни. В лицето на Аз съм, Бог ни протяга ръка на помощ. С Христос в сърцето пътят пред нас е ясен и светъл. Той осветлява неравните места по пътя ни, за да ни предпази от падане. Дава ни видение за настоящето и за бъдещето. Аз съм светлината, свети като мощен прожектор в живота ни. Аз съм, казва Йоан 9.5, докато съм в света, съм светлината на света. Това е неговата мечта. Ние да бъдем негови светлинки. Сега той не е на света. Ние обаче сме на света. И ето задачата, която той ни поставя. Матей 5.14 и 16. Вие сте светлината на света. Град поставен на хълм не може да се укрие. Също така, нека свети вашата светлина пред хората, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Така аз съм светлината, се открива на света чрез нас. И светът вижда Христос през нас. От тук и призванието ни е да излъчваме светлината на Аз съм, да осветлим повече хора с благата вест. Светът няма друга надежда, освен нас. Един младеж бил видян да плаче на гроба на добър и благочестив човек. Попитали го защо плаче и той отговорил, че човекът му послужил за благословение. Младежът бил изпадал в отчаяние и депресия, но човека му помогнал да се върне вярата в Бога и радостта в живота. Но как, по какъв начин, продължили да го питат и младежът доверил следното. Когато го видях за пръв път, той излъчваше мека вътрешна светлина и усетих как депресията и отчаянието си отиват. Когато разбрах, че Той е Божий служител, пошелах да ида след Исус, защото си казах, че ако Исус може така да просветли един човек, значи и мене може да осияе. А когато видях и делата Му, окончателно обикнах Христос. Четем в Йоан 12:35. Тогава Исус им каза, още малко време светлината е между вас. Ходете, докато имате светлината. За да не ви обхване тъмнината, който ходи в тъмнината, не знае къде отива. Докато имате светлината, вярвайте в светлината, за да станете синове и дъщери на светлината. Аз дойдох като светлина на света. За да не остане в тъмнина, никой, който вярва в мен, светлината на света е Исус. Вън от Исус Христос няма освобождение от мрака на греха. Без Исус няма познание за смисъла на живота и въпросите, свързани с вечността. Исус обещава, че всеки, който го последва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. Разделяме се, докато се видим отново с Божията помощ в следващата ни среща, когато ще разпознаем гласа на Месията, който казва: Аз съм добрият пастир, който винаги ни води при тихи води и зелени треви.